Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите от нашата електронна поща. Мартин Димитров повдига една много интересна тема, която е свързана с омразата към Хамилтън. При положение, че той доминира по толкова категоричен начин в спорта, заедно с Мерцедес, видимо е, че Ботас няма аргументи, с които да му се противопостави. В крайна сметка, откъде идват всички тези изказвания за това, че Хамилтън не е на нивото на Сена и на Шумахер? Защо към Фетел и към Шумахер, които в определени сравнително близки периоди от историята на Формула 1 нямаше толкова омраза, пита Мартин Димитров. Много интересен е този въпрос. Аз не бих се съгласил напълно, че към Хамилтън има чак толкова много омраза. Да, има негативни изказвания, има негативни оценки за това, че първо той постига резултатите си с най-добрия автомобил, но в някаква степен това се отнасяше и за Фетел, и за Шумахер. Мисля си, че в крайна сметка може би към Фетел имаше най-големите съмнения, че той може да постигне тези резултати без автомобила на Адриан Ньюи, или в крайна сметка, че в определен период, в началния период на успехите на Шумахер с Ферари, имаше промени в регламента, които да подпомогнат един вид Ферари в битката им с Макларан Мерцедес, някои забрани, които касаеха развитието на Макларан и на Мерцедес. Но не бих казал, че към Хамилтън има негативно отношение, по-скоро заради живота и част от изказванията му, от онова, което той върши извън пистата. В някаква степен не всички са съгласни с тезите, които той защитава, и в някаква друга, така, как да кажа, гледна точка към това, че хората имат вече една изградена представа за това какви са пилотите от Формула 1, по какъв начин те могат да изразяват своите политически или екологични разбирания и какво изобщо се случва с тях извън пистата. Защото на времето, когато, примерно, Мохамед Али имаше своята изключително важна роля в подобен тип движение в Съединените щати, към него нямаше подобен тип отношение от страна на голяма част от феновете, но имаше и страшно много критика, страшно много омраза. Така че според мен, онова, което в някаква степен Хамилтън като получава като негативна реакция, в много по-голяма степен е свързано с живота му извън Формула 1, докато на пистата в огромна степен, дори и тези, които не го харесват, няма как да не признаят качествата му, начина по който печели, защото окей, тази година, да речем, Мерцедес отново са много пред всички останали, Red Bull не можаха да развият автомобила си по начина, по който това се очакваше с Honda, но имаше периоди, в които в крайна сметка Хамилтън стигна до титлата срещу далеч по-силния екип на Ферари, далеч по-силния Фетел. И това в най-малка степен също се оценява от хората, които добре анализират самия спорт, състезанията, ролята на Хамилтън в успехите, които Мерцедес има. Така както беше с Шумахер, впрочем, затова казвам, че тук, примерно, близостта на Шумахер и на Хамилтън в някаква степен при постигането на успеха е по-близка, защото действително Шумахер направи страшно много за успехите на Ферари. А от трета страна си мисля, че специално пък към Шумахер имаше не по-малко негативизъм, не по-малко хора, в крайна сметка, никога няма да му простят, независимо от състоянието му, от това, което се случва с него, това, което стана, примерно, в Аделаида през 94-та година, или на Херес през 97-ма. Така че това са неща, които винаги ги има към пилотите, които постигат най-големи успехи. В модерния свят поне, може би заради повечето информация, която имат хората, отношението никога не е еднозначно. Нали? Примерно, на времето, може би към Фанджо, така привързаността, уважението, любовта на публиката е била еднозначна. Но в крайна сметка, може би пък голяма част от тези хора тогава, да речем, поглеждайки пак много назад в годините, не са си давали така сметка, че
той не би бил Фанджо, не би стигнал изобщо до Европа, ако Хуан Перон, който е един истински диктатор, в крайна сметка, в Аржентина през 50-те години, и то с сериозни фашистски убеждения, бих казал, не е този, който инвестира адски много пари в това да се развива автомобилния спорт, да им купува коли и на Фанджо, и на Гонзалес, и на останалите. Така че винаги може да се намери негативизъм във всеки един успех, но аз не смятам, че върху това трябва да се концентрира вниманието. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.